Костана, майка! Здравейте, здравейте! Ето вижте как съм се опаковал. Днеска е малко ветровито, майка. Разбира се, с най-готения анорак. Тук е на Good Times, както знаете. Така, какво ще говоря днеска, майка? Искам да ви кажа, е тук една случка. Вчера говоря с един мой приятел тук, Антонио. Видяхме се в едно заведение. Викам, как се, братле, не съм те виждал вече тази 2 години и половина. Къде се изгуби? Викам, и таче, викам, миналата година, като удари този вирус, брат, заминах за Коста Рика с една чантичка и вече съм там 2 години. Ей, сега се върнах тук преди 2 седмици. Викам, как е положението там? Вика, братле, страхотно е. Той се занимава, движи там един фонд, около 40 или 50 милиона има. Инвестират в компании. Аз му казах няколко неща. Относно инвестиции говорехме. Той ми вика, братле, аз съм инвестирал още в биткоин, като беше на $40. На $40. На $40, смятай. Е, казах му за тия новите проекти. Той вика, а, това не може да е пари. Показах му малко графика, показах му малко проценти. Вика, братле, слушай ме сега какво ще ти кажа. В момента имам отделени около 5 милиона, където инвестираме в нови проекти, в такива по-рисковани от тяхното портфолио. Вика, ако искаш, брат, идвай в Коста Рика, имаме вила, абе, с басейни, абе, чудеса, имаме прислужници, прислужнички. Само трябва, вика, да търсиш проекти и, вика, на година, вика, по $250,000 с процент от печалбите. Абе, майка! Абе, майка! Колко висше образование трябва да изкарам у България, бе? Я ми кажете, бе! Дали Софийския университет, дали в Нов Български, дали в НСА, колко трябва да изкарам аз да изкарам тия пари там, бе? Някой може да ми обясни. Но това не ви го казвам с тази цел. Искам да ви кажа, че в момента живеем във време, което тези работливите, находчивите хора успяват. Всички други, които разчитат, едно време беше това, едно време беше това, те вече са останали назад с годините. Така, друга случка, която искам да ви кажа тук в тези дни, е тук една българска Теодора. Теодора дойде тук преди една седмица в Нью Йорк, живяла в Лас Вегас, не знам с какво правила там, по някакви пилони се въртяла, по някакви неща правила и сега не може да си вземе апартамент. Има пари, момичето. Вика ми, таче, на месец, вика, мога да плащам около 5 бона. Обаче тук, майка, искате 40 пъти да прави месечната вноска. Де факто тя иска да плаща 5 бона на месец, там под наем, за някакъв едностаен апартамент. И искате 200 хиляди. Горката тя ги няма. Сега, другата варианти казаха, ако имаш някой, който да гарантира за това нещо, трябва да покажи 80 пъти. Значи някой трябва да покаже къща за 500 000, за да може да вземе едно апартаментче за една година за 5 бона. Обаче аз си казах, виж сега, дай ми телефона тук на тази компания, която менеджира тази сграда, аз ще отида, ще говоря с тях. В момента точно се връщам от сградата. Ето, сградата е зад мене, виждате колко е голяма. Намерех човека, говорех, обясних му няколко неща, за малко да му ударя един шамар и сделката е готова. Тя ще плати двойно, за да влезне, вместо да дава депозит и да дава там рента 5 бона, аз казах, виж сега, ще дадем 15 бона, за една година подписваме договор и това е. Оня седя, гледа се, влиза там в някакви офиси, подписва и вика, ще направим, вика, изключение. И как няма да направиш изключение, бе, майка? С президента говориш. Айде, майка, оставам бе. Между другото, как стоят нещата в България с наймите, майка? Там колко ме карат да показват, защото ако някой кога ме кара да покажа ти примерно някакви доходи, 20% на твоята рента, майка, или 40%, аз имам чувство, че всеки трябва да живее под индикатор. Айде, майка, оставам бе.